Пусна го. Прибираме се от Баси якото парти от БМВ. Гледайте бибито. С балоните. И то летящи с Хелуин. Да, супер. И тя две изпусна. Да, Гадно, а? Конете. дай на мене. Да, дръж го. Правиш ли клип? Да. Само че не си намерихме за това. Не снимаме. Хей! Хей! Хей, Викторе! Балон на БМВ. Чакай, че не мога. Да, БМВ. На БМВ не е това. Да. Може да дръж го, че ми измръзна просто. Добре, Коста. Снимай напред или към много. Чакай, ма. Оле, той малко ще тръгна много балон. Кой бе? Дай някакъв само тръг. Дай го снимай. Не го му Обичам балони, Хели. И на мен 4, на нея 4, на Ива нищо. Ой, на тати нищо. А на тати има някакви книжки. Покажи книжките. Книжки? Са на Лото. Книжки Лото 2013. Имаме гланц, имаме химикалки, Толкова гледа. календар, Я го дръж, ма. и желирани бомбони. Хей! Само просто ти ще качваме в YouTube, но да. Тази баба ходи като нея. Оле, на това му се спукал балончето, горкото. Нека ти имаме повече. Не. Ние имаме 8 балона. Ей! С Хели, да. Ще спукаме един, ще го налапаме, ще бъде. Майка, ще да е бат. Бързо бе, баба. Вики, давай. И така, днес е 13 януари. Януари, лаки снимаме двете. Да. И винаги на 13 януари, миналата година пак дойдохме тук. И Пак си взехме червела. да, и всички Много са глупости. сладки. Да, ба, всяките имат вкус на ванилия. Нали така се казваше? Да. И Моята не знам къде е. да, всяка. Кола, чакай да бутна. Не, няма да е бутна. Що? Това е езерото, да. Супер. Чакай! Крампа. Що ми спука? Бе, крампа. Те, влюбените. Го показваш напред, бе. Той ли да показва? Бас, якът майне. Само ходим и крадем, когато си искаме. Когато си намерим човека, 2 пъти ни даде бомбони, да. Ние сме деца, имаше цял кашон с бомбони. Аго, някакви китайци. BMW. Ви му на. Аз обичам БМВ. Балона да покажем. Да, мега голям балон, но не се вижда. Джоба ми е пълно с глупости тук. И моя с бомбони, с химикалки и гланцове е глупости, да. Вижте. Сета. Много. Да. 4, Майна. Оле, всеки са кирливи. Кирливи. Ами това как го носи? Той е. Вой. Няма да му дам балон. Няма да му дам балон, вика. Много се лошо.